Стриите са сериозен козметичен проблем. Механизма на тяхното появяване е разкъсването на еластичните и колагеновите влакна в кожата. Това състояние може да се предизвика от рязка промяна в теглото, бременност, бързо израстване в пубертета, използване на кортикостероиди и анаболи, както и наследствена обремененост. До момента не са открити кремове, които да водят до пълното заличаване на стриите. Вариант за тяхното премахване е фракционираният въгледвуокисен лазер. Този лазер прониква в дълбоките слоеве на кожата под формата на микроскопични термални зони, които предизвикват образуване на нов колаген и еластични влакна. И по този начин изглаждат релефа, възвръщат еластичността и подобряват значително вида на кожата. Може да се обработват както нови, така и стари стрии. Броят на процедурите е индивидуален и се определя при първичната дерматологична консултация. Процедурата се извършва след като мястото е предварително обезболено, посредством местна анестезия и така пациента не усеща нищо. Виждате, веднага след процедурата се забелязва зачервяване и отток, има известно чувство на парене, но те отшумяват до няколко дни. След процедурата препоръчваме използването на силно хидратиращи кремове и също така и слънцезащита. Не се препоръчва използването на басейни, парни бани, масажи, въобще да има пълен покой на мястото. Процедурата е сезонна, извършва се само в периодите септември до март. Следващата процедура може да бъде извършена след 2 месеца.